наши уже сделали. Тези баби са лауреати не само на Събора за автентичен фолклор Дебрене, а и на Националния събор за автентичен фолклор Копривщица. При всяко издание те печелят златен медал. Със своята ръководителка Гугинка Янакиева при Народно читалище Свобода 1897 година те обикалят не само страната, но и чужбина. Били са в много страни да прославят нашия фолклор, прославят го и тук, на сцената на Интерфоруми за изкуства Черноморски перли 2013 година. Аплодирайте ги! Música.